А кои автори и книги се четат най-много в Ниш? Знаете ли? Да, скоро бях в Лагуна и попитах какви преводи има от български език, като очаквах единствено да чуя Георги Господинов. Оказа се, че не е само Георги Господинов, ето Вера Мутафчиева, както вече споменах, още кои автори? Деян Енев също, с негови романи, с негова сбирка от разкази. Здравка Евтимова също е автор, който присъства тук в книжарниците. Елин Пелин. Елин Пелин с Ян Бибиян, но вече преведена, усъвременена тази книга от Елизабета Георгиев. Ето, няколко пъти вече споменаваме това име, защото тя наистина е знакова за културата на българската общност тук в Сърбия. И така, тази книга се оказа, че най-много се търси, защото може би създава едни асоциации и спомени в поколението, което е учило в училище Елин Пелин и Ян Бибиян, а пък реципрочно ние в България учихме автобиографията на Нушич и все още я изучаваме, все още е в програмите по литература за 5-ти клас. Откази от автобиографията. Ето тези конкретни имена видях в книжарницата на Лагуна, които може да се намерят. Преводи са, да, но както вече казах, всички тези преводи са направени от добри професионалисти, преводачи и нищо няма да загуби читателя, ако чете и в превод. Разбира се, винаги е по-добре една литературна творба да бъде четена в оригинал. Но, пак казвам, ясно ми е, че не всеки би могъл да потъне толкова дълбоко в езика, че да разбира особеностите на литературата и на този художествен фикционален език. А иначе, когато ме попитахте за автори, които може да се четат, Радой Ралин. Радой Ралин с толкова интересна, толкова силна сатира към политиката, към обществото, към недъзите на цялото ни съвремие. И въпреки, че автор от 80-те години, 70-те, 80-те години основно, той е актуален и днес. И именно това прави авторите класици. Когато те са актуални и след 20, и след 50, и след 100 години. Актуални са с темите си, с героите си, с разбира се, художествения си изказ и препоръчвам го. И него. Сега да говорим за семинара. Казахте, че студентите отиват в Велико Търново, в София, Пловдив. Какво учат на семинара? Семинарите са организирани така. 3 седмици траят, защото трябва да се покрие едно определено езиково ниво. И съобразени са часовете според европейската езикова рамка, колко часа са необходими за покриването на едно езиково ниво. И в тези семинари именно са организирани, програмата е организирана по този начин. Така че до обяд, някъде от 8, друга до 9 часа, до 1 часа имат плътно език. И то практически език. Следобедите имат на обяд почивка и следобедите започват курсовете по интереси.
различните семинари предлагат различни курсове. Някои предлагат курсове по превод. В Търново имаме такива курсове по превод или транслатология. Курсове по литература, да кажем съвременна българска поезия или съвременна българска проза, съвременно българско кино. Най-различни курсове според интересите на студентите се организират и това е след обяд. Непрекъснати екскурсии има, не само в почивните дни, събота и неделя, когато няма часове, но и след обедите, когато завършат задължителните часове по езика. След това се правят различни екскурзии в околностите на града на София или на Велико Търново. А в Великотърновския университет една много хубава традиция от доста години вече съществува последната седмица на семинара да бъде на морето. На Черно море, на Албена, тази перла на българското Черноморие. Там цяла седмица студентите край морето седят и изучават български език. В Пловдив не знам дали ще продължи този семинар. Много се надявам този проект да продължи наистина и да стане и там традиция да се организират езикови семинари. Беше в част от школата в града, а втората половина на семинара беше в Родопите. И едновременно с ученето те опознаваха и този прекрасен български край, Родопския, с неговите традиции, обичаи и особености. Обичат ли студентите да учат литература на семинара? Да, много от тях записват литературни курсове. Това им е интересно. Да, интересно им е и искат да се запознаят с най-вече съвременната българска литература ги вълнува. Интересни лектори се ангажират в тези курсове. Повечето от тях са не просто преподаватели, а пишещи хора, т.е. писатели, поети. И така става много по-интересно, занимателно и от първа ръка, както се казва, могат да научат нещо за съвременната българска литература. Добре, сега можем да говорим за лабораторията. Откривате лаборатория за симултанен превод. Това казахте. И как ще се отрази това на студентите? Надявам се положително, както се казва. Но какво ще това е много важно. Много е важна тази лаборатория езикова, защото с техника ще можем да упражняваме акцентологията, произношението, защото един от големите проблеми, между нашите близки езици имаме много сходни и еднакви думи, а ударението е на различно място. И това е голяма мъка да се запомни къде трябва да ударението, най-вече в повтарящите се същите думи. Много по-лесно е, когато имаме тази техника, да правим упражненията по правоговор. Упражнения за риторика, разбира се, за правилно произношение, не само в акцентите, но да кажем проблем на сръбските студенти е да изговаря този полувокал «ъ». Много често го гълтат, редуцират го и въобще не се чува, както е в сръбски език. И трябва много да се упражняваме, за да може да се чуе както в българския звук «ъ». Та всичко това ще правим в езиковата лаборатория, освен, разбира се, преводи, симултани, и колкото повече и по-добре знаем езика, толкова по-добре ще разбираме художествената литература. Така че няма как да не се отрази покачването на нивото на владеене на български език върху
отношението и владеенето пък на литературата. Дали студенти ще могат да работят сами? Сами все още не. Необходимо е да има преподавател с тях, който да им подава текстовете, който да ги следи. Много е важно да имат един коректив, който да ги поправя. Защото ако работят сами, не биха могли да усетят къде са грешките им.